SSL сертификат и защо е нужен? Това е сертификат, който е цифров документ. Той удостоверява самоличността на уебсайт и позволява криптирана връзка. Установява защитена връзка между уеб сървъра и браузъра, като гарантира, че всички предадени данни остават поверени и защитени. Какво е уеб сървър? Място, на което се разполагат вашите файлове в интернет пространството, т.е. вашият сайт, мястото му в интернет пространството, а браузъра е средството, чрез което потребителите стигат до адреса на вашия сайт, т.е. чрез браузър. Сега, какво е SSL сертификат и за кой е нужен? Той основно гарантира сигурността на вашите потребители, докато те използват и въвеждат своите лични данни в сайта. Къде могат да ги въвеждат? Когато купуват определен продукт или услуга от вашия сайт или когато ви пишат на контактната форма. Ето защо SSL сертификата е много важен и как може да проверите дали вашият сайт има SSL сертификат. Когато заредите тук адреса най-горе в сайдбара и кликнете ето тук, вижте какво пише. Вижте, кликваме тук Connecting in Security и след това вижте какво пише най-отдолу. Сертификат is valid, т.е. сертификата е валиден. Така че всичко е наред, нашата връзка е защитена. Ето го това катинарче. Ако го няма, то има вероятност вашия сайт, когато го отворите, да изписва опасна връзка, върне се обратно и така нататък. Така че е добре винаги да имате SSL сертификат. В повечето случаи хостинг компаниите дават и безплатен такъв, просто трябва да бъде настроен на вашия сайт. Обикновено разработчикът прави това, но пак казвам, важно е да знаете какво да искате от него и точно за това обръщам внимание именно на тази подробност. Защо е важно да имаме инсталирани защитни плагини на нашия вебсайт? Защитата на вебсайта е изключително важна, особено в епохата на чести кибератаки, хакерски опити и зловреден софтуер. Не си казвайте, ама моя сайт не е толкова важен. Те не го подбират по това дали е важен, а това дали могат да направят проби във вашия сайт. Инсталирането на такива плагини защитни не само намалява риска от атаки, но и осигурява допълнителна сигурност за данните на вашите потребители, което е по-важното нещо в случая. Защо е важно да използваме защитни плагини? На първо място защита от хакерски атаки. Хакерите често се насочват към уязвимости в уебсайтовете, като тези плагини предотвратяват такъв неоторизиран достъп. Мониторинг на сигурността. Такива плагини следят за подозрителни дейности, като чести неуспешни опити за вход или промени в ключови файлове. На трето място защита от зловреден софтуер. Плагините сканират вашия сайт за вируси и други заплахи. Разбира се, те предотвратяват и спам. Те блокират автоматизирани ботове, които изпращат спам в коментари или формуляри. Ето защо препоръчвам, ако коментарите не са ви жизненно важни, просто ги изключвайте, за да не могат да влизат от там ботовете. И разбира се, SSL сертификация. Много защитни плагини подпомагат правилната настройка на SSL сертификат, за да може да се криптира връзката между сайта и потребителите. Сега нека да споменем конкретни защитни плагини и тяхното приложение. Този, който основно използвам аз е WordFence Security. Сега ще ви го изпиша, за да може да... Но първо да ви покажа откъде да влезнете. Да кажем, вече сте заредили сайта си и тук най-горе имате табло, разширение. Понеже на мен ми трябват разширенията в момента, кликвам върху него, но принципно вие за да влезнете в админ таблото трябва да натиснете табло. Така, отиваме на разширения, добавяне на ново разширение и след това си изписвам този плагин WordFence Security. И ето го. Той е последно обновен преди 6 дни. Съвместиме с нашата версия на WordPress. Инсталирам си го.
и след това го включвам. Основната функция на този плагин е защитна стена. Той сканира зловреден код и защитава от хакерски атаки. Как да го настроите? Инсталирате го, след това го активирате и настройваме защитната стена. Разбира се, настройваме известия за подозрителни дейности. Другият такъв плагин, който само ще ви покажа, няма да го инсталирам, е Item Security. Той също е много добър. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето го, понеже сега съм обновили името, вече е Solid Security. Инсталираме, включваме, но тук е важно да имаме само един плагин за сигурност, който е инсталиран, защото иначе се бият. Така че просто си изберете един. Инсталирам си Solid Security Password, двуфактор, т.е. има парола, двуфакторно удостоверяване, т.е. доста защитен плагин. След това отивам на включване. Ето го тук. Settings. Прескачам го това. Така, и сега тук ми дава възможност да си го настроя. Тук ме пита дали ще бъде за електронен магазин, дали ще бъде нетворк, блог, портфолио, брошура и така нататък. В случая блог, защото е уебсайт. След това можем да сканираме нашия сайт. Сега ще му дам сканиране или има вариант да прескочим тази стъпка. Аз искам да го сканираме. Ето какво дава. Открити са два проблема. 8 допълнителни с по-ниска сериозност. Така, искаме да видим кои са двата проблема. Сканиране, препоръчителната функция. И продължаваме с настройката. Активиране на Check Pro. Тук не го активираме. Следващата. След това директна връзка или прокси сервер. В случая директна връзка. Следващото. Моят собствен вебсайт. Следващото. И след това можем да изпишем адресите, които искаме да имат достъп до сайта. Тук давам следващо. Тук имаме двуфакторно удостоверяване. В случай ще го прескоча. И виждате тук как се настройва, като даваме следващата стъпка. В случая потребителски групи по подразбиране. Следващото. Така, и тук си записвам имейла, който искам да бъде за връзка с сигурността с този сайт. В случая ще изпиша така, пълна настройка. И с това настройката ни за този плагин е готова. Така, и сега вече ни дава какво можем да направим. Така, лоши ботове, разрешаване, плагин. И тук ни дава някакви препоръки. Вашия сайт не е еднократен процес. Редовно проверявайте настройките на защитните плагини, актуализирайте както тях, така и платформата, за да бъдете защитени от най-новите заплахи. Вашият сайт е вашата онлайн визитка. Бъдете го безопасен и надежден.